Здравейте, приятели! Радвам се, че отново сме заедно в нашия канал за екстремно готвене. След хилядите лайкове и сабскрайбове в канала ни, решихме да ви покажем нещо, което сами ни попитахте в коментарите, а именно как правим нашата коледна питка. В коментарите си вие попитахте как се прави тази коледна питка, какви са тайните. Също така звъняхте на нашия домашен телефон 873-0076, който ние не вдигаме, защото нямаме такъв телефон. Сега, следващите минути, ще обясним как се прави нашата коледна питка. И така, тайната на нашата коледна питка е много проста и сега ще ви я кажа. Първо, това не е питка и второ, не е коледна. Естествено, много важни са продуктите, които няма да ви кажем от съображения за сигурност. Месенето, печенето, естествено преди това декорацията и самото изяждане, което отново няма да снимаме и да поставим в това видео. Не забравяйте да лайкнете, да се сабскрайбнете и да напишете коментар. Задавайте вашите въпроси. Давайте предложения за следващите клипове. Благодаря. Започваме да готвим сега. Пришли отново в нашия канал на екстремно готвене. И днес ще готвим нашата питка за бъдни вечер. И сега ще ви покажем как се готви. Приятно гледане! Благодаря и аз, че отново сме заедно след прекъсването и рекламите. След като ви обяснихме за продуктите, които няма да кажа какви са, ще продължим към месенето. Доста продуктите, те са изключително достъпни и може да ги намерите във всеки един хранителен магазин или квартална железария. Месенето е най-сложната част от приготвянето на нашата коледна питка. Хич, много лесно! Ще покажем, всъщност е като детска игра. След като сте набавили всички продукти, взимате този електроуред и започвате да месите 30 секунди, докато стане на топка. Заповядайте! Пълно готово. Сега то трябва да втаса веднъж 2 години и половина и втори път само 12 секунди. След това ще ви покажем как да украсите вашата коледна питка и как да я изпечете. За последно казвам, консумацията остава тайна и няма да попадне в това видео. След като нашето тесто е втасвало около 4 години, 3 месеца, 3 дни, 6 часа и 25 минути, е време да оформим нашата питка. Ето това е тестото, а сега ще го оформя. След като оформихме нашата питка, колега, след като оформихме нашата питка, е време да изпечем в предварително загрята на 7400 градуса печка за около половин, един час. До ден максимум. Следете за златист загар и хрупкава коричка. Ще се видим после. Мина изключително много време за приготвяне, втасване и изпичане. Нашата питка е готова. Скоба, ако ви се струвам само 2 см по-високо от предишния кадър, това не е измама, това е истина. Защото преди бях бос, а сега съм обут с новите ми обувки Колумбия, които са подарък за празничните дни от наши фенове и любители, приятели. Нашата питка е готова и сега ще ви покажа как изглежда тя. Всичко това се прави като детска игра. Съставките остават тайна, също така и начинът на приготовление, който вече вие видяхте в нашето видео. Оставям ви да празнувате с вашите семейства коледните празници. Не забравяйте камбанката, палеца и пишете коментари. Пишете какво искате да ви изготвим следващия път в екстремната кулинария на студио Браточки. Весели празници! Чао!